Здравейте, аз съм Никола, а вие сте с Рацио Подкаст. Днес ви представяме един по-специален епизод, който е част от серията ни Patreon Special. Тези епизоди по принцип са достъпни само за нашите поддръжници от платформата Patreon. Всеки месец те получават нов ексклузивен епизод, който навлиза дълбоко в една конкретна тема. Едно от най-големите ни научни открития е установяването на носителя на наследствеността – ДНК молекулата. И правилата на нейното наследяване в поколенията, което е фундаментално за целия живот на планетата. Дефинирането на елементарната единица на наследствеността, иначе казано генът, и връзката между активността на отделните гени и обоснованите от тях признаци и структури е основополагащо за съвременното ни разбиране за живота. По принцип, генетиката и биохимията са много сериозни науки, но точно в този епизод ще погледнем на тях по-скоро от към забавната им страна. Имали сме доста епизоди с различно съдържание, но поне според мен точно този най-много се доближава до комедийно шоу. Приятно гледане! Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате и вече гледате Рацио Уикли, нашето специално издание за нашите дарители в Патреон. Тук съм с Никола Киреков и с още двама доктори, общо трима доктори сме вече на масата. Мнозинство сме. Да, както обикновено, винаги ситуацията, която търси, да съм най-глупавия в стаята. Което... Ти си го специално си го познавам, Петко. Да, и това винаги е супер полезно и го търси съм целенасочено, или пък да, обикновено просто май това е дефолт ситуацията по някаква странна причина. Но това е полезно, като правиш рацио. Във всеки случай, приятелю, Никола и приятели, на вас сме ви страшно благодарен, че продължавате и подкрепите това, което правим. И се надяваме този малък епизод да е един малък реверанс към вас. И така нашия начин да изразим нашата благодарност. Добре, Никола, както обикновено в нашите специални епизоди, аз нямам представа за какво ще си говорим днес, но пък имам много сериозни предположения, имайки предвид кои са нашите гости днес. Някои от хората вече познават Бойко. Бойко, първо тебе ще представя, както е ясно, както стана ясно преди малко за мен. Ти си асистент по генетика и доктор по паразитология, нали така? Точно така. В Българската академия на науките и работиш в лабораторията по молекулярно-еволюционни изследвания. Славил Пейков, със Славиле, здравей, с теб също направили неща преди време, с огромно удоволствие те виждам отново. За да представя накратко също, ти си доктор от Хайдълбергския университет и по настоящем си молекулярен генетик и преподавател в катедра генетика на Софийския университет. Също работиш в БАН, нали така? Не в София Техпарк. Какво прахме ние с тебе в БАН? А не бяхме в БАН. Къде бяхме в една лаборатория, където ни показваше едни хубави машини? В Техпарк. В Техпарк ли беше? Излагация, виж. Добре, преди да започнем, момчета, по вашата тема и да дам думата на Никола да ни направи хубавото интро, което обикновено той прави. Благодарности и на TDB Studio, че ни приотиха в тяхната кухня в случая, където записваме. Така че благодарности и на вас, че ни приотихте в нашия нов дом. Може да започваме, Никола. В кухнята на науката сме, Петко. Да видим какво сме сготвили днес. Айде. Някакви гени. За някакви гени ще очевидно, говорим. Очевидно, виж, двама доктори по генетика имаш. Ако не си говорим за гени, ще е загуба на потенциал по същество. Добре, а ти предполагам, че и покрай секвенирането на човешкия геном си чувал страшно много интересни неща за това как ние вече знаем толкова много за нашия геном. И преди сме си говорили, сравнявали сме генома с една голяма, гигантска, многотомова книга с рецепти за готвене, която всяка рецепта служи за подготвянето на даден протеин и така нататък и така нататък. Ама помниш ли колко гени има в човешкия геном? Ами не, парадоксално, между другото, това, което са ми останали, то не като точни цифри, ами като някакви абстрактни по-скоро стойности, бяха именно сравненията между хората и някакви други привидно нелепи същества, за които обикновено не се сещаме, за разни мъхове и прочее, които се оказаха, че имат 3 пъти, 4 пъти повече там нуклеотидни бази или нали, как гени. Чакай, че сега ще се изложа пред темата доктор. Не, има връзка между това. Има връзка, да. Че реално генома на някои същества, които са привидно по-прости от нас, е по-голям от наше. Това ми е останало като стойности, не мога да ти цитирам. За съжаление, да, в науката не всичко е толкова просто. Щеше да бъде много готино, ако просто можехме да съдим за това колко са развити дадени организми, по това колко им е голям геном. Обаче, очевидно, не винаги можем да го правим това. Нека първо да дефинираме това, какво е ген. Я ми кажи ти, какво е ген. Спомняш ли си от определението? Ама нещо съвсем елементарно. Сега няма да мъчим хората. Искам от сега да кажа на нашите слушатели и зрители вече, че въпреки, че почваме така малко по-остро, в крайна сметка темата днес е забавна. Подчертавам, дръжте се.
Издръжте тази част. Начинът, по който аз разбирам гена, е като... Не, ако трябва да мисля за целия генетичен код, аз го разбирам като някаква рецепта, с която се готви, условно казвам, някакъв организъм. Изготвя нещо. А, така. Но конкретно си спомням, че гените всъщност са така основополагащо нещо в синтеза на протеините. Нали, от гените се появяват определени протеини, да. Се разгръщат, те кодират определени протеини. Точно така. Значи най-грубо можем да го кажем, даже аз тук може би ще си искам и помощ от приятели, но най-грубо можем да кажем, че генът е участък от молекулата на ДНК, която кодира някакъв краен продукт, дали ще е протеин, дали ще е някаква РНК, няма значение, но съдържа някаква информация, която може да се преведе на езика на някаква друга макромолекула. Да, това го знам, просто не мога да го артикулирам. Окей, okay, да, добре. Значи, почваме от нещо просто. Например, кои са организмите или биологичните конструкти, които имат най-малко гени? Вирусите. Изкушавам се, да. Вероятно по-малките. Вирусите, затова казах конструкти, защото някои хора не ги наричат живи организми. Те са и доста трудни да се наричат живи организми, не отговарят на всички критерии на това. Той е шабаш ген, реално, който да... Да, по същество. Например, любимени вирус... SARS-CoV-2 има между там 12-20 гена, още не е съвсем сигурно, защото непрекъснато се откриват вътре в рамките на отделните им гени допълнителни такива генетични елементи, които може да кодират собствени продукти. Иначе има, като говорим за вече макроорганизъм, бактериите са следващите с малко по-голям геном и примерно какъв е най-малкият геном, който можем да наречем, че е достатъчен, за да поддържа живот такъв, какъвто го познаваме. Това е на бактерията Курсонела рудии, като тази бактерия е вътреклетъчен паразит, т.е. живее вътре в клетките на конкретно на насекоми. И става дума за насекоми, които се хранят с соковете на растенията. Там си живее тази бактерия и тя има най-малкия до сега установен геном, който съдържа около 160 000 нуклеотидни бази. И това е около 182 гена вътре се кодира. Това е минимума горе-долу. За сравнение, ние колко имаме? Ти в крайна сметка не ми каза. Човек има около 3 милиарда нуклеотидни бази. Доста повече от тази миниатюрна гадна бактерийка и около между 20-21 хиляди нещо в този диапазон гени, които кодират белтъци. Иначе имаме други там конструкти, които кодират други неща. Няма да мъчим нашите хора. Белтък и протеин са взаимно заменяваме понятия в контекст на генетиката. Точно така. До някаква степен, и в кулинарията. Но... Нека да го сравним, както казате, има други организми, които имат по-голям геном от нашия, а всъщност не са чак толкова интелигентни, което също е спорно в някои моменти. Например, рядкото японско растение Paris japonica. Paris japonica е организма, който до момента е установен, че има най-много гени. Той има 150 милиарда нуклеотидни бази, което е 50 пъти повече от генома на човека и не знам си там колко хиляди гена. Нещо характерно за растенията е, че те много често имат множество, понякога дори десетки копия на един и същи ген. И затова те малко читват. В смисъл имат огромни геноми, ама не винаги имат чак толкова много гени. Иначе, преди това, първенеца беше една двойно дишаща риба. Така наречените лънгфиш, които имат и бял дроб, и хриле. И тази риба имаше 130 милиарда нуклеотидни бази. Така че има организми, които са по-прости от нас, значително по-прости, но имат по-големи геноми. Но както виждаш, тези сложни организми, например гръбначни животни като нас, всички имат огромни геноми с множество гени. Говорим си за ужасно много гени. И, например, дафнията, която е морската бълха, с която храним рибките си, всички, които имат рибки, са ги хранили или с дафни или хирономус. Нали? Дафнията е морската бълха, това прахче, което пускате на рибките си. Тя има 31 000 гени. Примерно има много повече. Почти 50% повече. Това са бълхи? Са бълхи, които имат повече гени от нас. Тебе, аз се очудвам, че прахчето е бълхи. Не, те не са бълхи, така се наричат. Те са ръкообразни. Ръкообразно същество. Добре, и на фона на всичко това, това, което ни прави моменталното впечатление, е, че имат ужасно много субстрат биолозите да работят. Имат много гени, които трябва да помнят. Как се помнят 20 000 гена, например? Абсолютен кошмар.
А как се кръщават 20 000 гена, така че да не се повтарят? Изобщо ти знаеш ли някой един ген? Можеш ли се сетиш ли се? Със сигурност съм попадал на няколко. Сидхарта Мухариджи, книгата за гените, след като я прочетах и я затворих и си казах, готов съм, всичко знам вече, а току-що не успях да ти дам дори точна дефиниция на ген, така че за номенклатура па съвсем не можем да говорим. Не мога ти кажа нищо. Аз и не искам. Ако трябва да съм честен, защото се оказва, че номенклатурата на гените е една от най-ужасните примери за номенклатура изобщо някога правена, защото тя следва фундаментално различни правила, които се променят във време пространството и освен това са различни за различните видове организми, различни за растения, различни за бактерии, различни за дрозофили, различни за хора. Изобщо е някакъв абсолютен и тотален хаос. Но най-общо казано, имената на гените са пряко свързани с имената на техните продукти, на протеините. Едно време, аз поне си спомням, че така учих, тук може би ще искам помощ от Славил, едно време си спомням, че белтъците бяха с главни букви, пък гените бяха с малки в италик. Сега вече нещата тотално се обърнаха, четах тотално обратното, че сега пък гените, особено при хората, са с главни букви. Ама гените при хората са главни букви и курсив, докато белтъците са само с главни букви. Докато при бактериите гените са само в курсив с малки букви. Да, ето. Тоест, общо ето курсив накратко или да. Италик. Хора, кажем ген. Дръжте се, ще стане по-интересно, обещавам ви, но за да стане по-интересно. Супер за сега. За да стане по-интересно, първо трябва да стане по-тегаво. И за целта искам, нали, да ви дадем един пример. Как се кръщават гени, ми използват се някакви букви и цифри, което е най-ужасното нещо, което хората могат да помнят. Любимия ген на Анджелина Джоли в много големи кавички е, например, генът брака 1. Който е кодира един белтък, който всъщност предпазва от рак. Любимия ген на Анджелина Джоли. Знаех си, че ще кажеш нещо и в този епизод. Ами да, за съжаление на нея се наложи да си извърши една превантивна операция, с която си премахна гърдата, както и част от тъканта на матката, ако не се лъжа, тъй като версията на гена, който тя носи, предразполагаше към развитие на такава силна предразположеност, наследствена към развитие на онкологични заболявания, и тя взе това решение овреме, преди такова нещо да се е развило. Доста хора в нейното състояние в последствие последваха примера и така нататък, но всъщност гена брака, ние го казваме брака, всъщност той е BRCA1. А това е breast cancer. Да, точно така. Абревиатура. Ето ти, те всичките се състоят от абревиатури с цифричка. Ето, примерно един друг, ING3, ти е инхибитор в Growth Protein 3, което ще рече инхибитор на един растежен фактор, който няма смисъл да го знаете. Това ми звучи като интуитивна система, бе, Никола, какво не ти харесва? А тя е отвратителна, защото освен това някои гени са познати под няколко имена и са синонимни, съществуват едновременно в различни системи. Освен това някои протеини, които се състоят от няколко полипептидни вериги, пък се състоят от няколко различни гена, които се могат да имат различни имена, оформени под различна номенклатура. Освен това, нещо много важно е, че имената на гените не винаги съвпадат с имената на протеините, защото двете неща може да са открити по различно време. Т.е. представи си, първо се открива протеина, той се кръщава, а гена бива открива много по-късно, или пък бива открит, но не бива свързан с този продукт. И така двете неща могат да носят различни имена. Изобщо пълен, тотален хаос. И тук само моят въпрос е, вие, уважаеми генетици, как се ориентирате в този ужас? Аз първо искам да тотално да вкарам едно лирично отклонение, защото ме вдъхновихте с това, че рецептите, готвенето и така нататък. Когато бях трети курс и учех по ензимология много интензивно по време на сесията, затворил съм се в стаята си и чета и там в ензимологията има едни уравненица, работи и въобще ензимосубстратните комплекси са нещо доста централно в ензимологията, много се споменават и в уравненията фигурират като ЕС, нали, ензим и субстрат. И чета. В един момент решавам, че е време да ходя да хапна нещо. Отивам, сипвам си супа, която майка ми е сготвила, загревам си с лъжицата и виждам в лъжицата си ЕС, ензимосубстратен комплекс. Си казвам, копале това беше. В смисъл, превъртя играта. В смисъл. Вече може и доста, така, доста секунди се блещих, но също се оказа, че майка ми е сготвила супа от А до Я и просто по стечение на обстоятелствата Ейсъс се случили едно от друго в лъжицата ми.
Ами няма, няма ориентиране лично за мен. Просто фащаш и четеш, и четеш свързаните статии. Помниш тия гени, които те интересуват, ами, другите ги забравяш. Нищо не помниш, всичко забравяш, после пак си го припомниш и така нататък. Аз това ще я кажа, това по-скоро се използва като някакъв вид референтен справочник, когато ти трябва нещо, но предполагам, че ти в главата си имаш много, много гени. Горе-долу малко като учене на нов език. Да. Логика не търсиме, просто в един момент това, което ни трябва, трябва да бъде запаметено. До известна степен и в случай на нужда, разбира се, проверяваме. Но тук трябва сега Никола малко ни изведе напред, нали, към съвременната ситуация, която е, как да кажем, леко скучна. Сега нещата станаха контролирани, вече има цели консорциуми, всеки поддържа някакъв геном, нали, някак си не можеш да даваш забавни имена, както едно време. Също може би трябва да върнем малко темата на разговора така към по-добрите стари дни, когато генетиката беше някакси по-романтична наука, един вид като астрономията, където общо ето първият откривател, нали, кръщава. И обикновено идеята е, нали, да покажеш нещо така интелигентно, нещо хитро, което между другото е и лесно за запомняне. Защото представи си така, че ако дадеш някакво такова име, което е MKZ3415, долна черта, еди си какво, нали, естествено човек не би го запомнил много добре. Но, примерно, ако кръстиш гена Казанова или Rolling Stones, тогава нещата стават малко по-различни. Найс, това се е случва. А именно, именно за това ще си говорим този епизод. Ще си говорим за гени с нежни и забавни имена, Петко. Ей, ние сме като, като европейското кино. Гледаш 25 минути и тогава започва филма. Абсолютно, абсолютно. Така че само да предупредя, че епизодът ни днес до голяма степен ще е по-подходящ за хората, които боравят добре с английски език. За останалите ние ще се опитаме да направим всичко възможно да не се усещате. Никола ще се опитва, ние давайте свободно да играем. Славиле, можеш да си продължиш. Само направо. Славиле, преди да продължиш с интересните имена, понеже каза нещо интересно, за да схванем една епоха като романтична, трябва да я поставим в контекста на, нали, настоящата тегавина, която ти описа. Каза нещо много интересно, върху което искам да отделиш една-две минутки. Какво значи някои геноми са собственост на някакви консорциуми и те съответно не си правят? Не са собственост, а съответно се поддържат. Се поддържат. Да, тоест номенклатурата, именуването на гените вече подлежи на определени правила. Доста сложни, доста комплексни, вече трябва да ни да се съобразяваш. Не може да радеш първото име, което ти дойде на ум. Докато в така по-отминалите дни, всъщност цялата работа започва някъде, мисля, че беше приблизително 1910 година, когато Томас Хънт Морган, нали, така, човека, който всъщност започва да работи с малките плодови мушички, дрозофилите, много известен генетик, Нобелов лауреат, практически след многото свои мухи с червени очички, керамидено-червени, намира една муха, която е с бели очи. Той нарича тази мутация, съответно този алел на даден ген, white или бял, и с това практически, поне доколкото на мен ми е известно, е първият така именуван ген, възоснова на някакъв фенотип. Разбира се, тогава не е имало никаква идея, нали, относно структури, белтъци, молекулярни истории, нищо такова. Но, разбира се, нищо не е много специално и много интересно името, нали, било директно каквото вижда, но практически Томас Морган отваря вратата. И от тогава насетне вече се започва. Като обикновено, нали, хората първоначално са се опитвали да ги представят някакси така максимално описателно. Примерно мутация или алел, който води до черно тяло, ще го наречеме black. Съответно, нали, примерно такива, при които крилете на дрозофилата са като отрязани, наричаме го кът. Но в един момент хората вече са започнали да проявяват известна доза креативност. Творчество. Творчество, нали, нещо, което малко да грабне вниманието. Нали, и така също и един вид, нали, така, генът ти да изтъкне. Тъй като практически, когато ти работиш с даден ген, той става малко, нали, като нещо, като твое дете, на тебе ти е супер интересен и ти искаш и на другите хора да им е супер интересен. И сега, ако нещо го кръстиш с три букви от латинската азбука, някакъв 3 или 4 цифрен номер и някакъв индекс, нали, обикновено хората няма да бъдат много запленени. Нека си го говорим честно. Докато... Да, но аудиторията не съм аз, който да бъде запленен от интересно има, нали? Така, вие генетиците не се ли запленявате поради атрибутите на този ген? Абе, само... Противно на всякакви слухове и сред генетиците има хора, нали? И ние от време на време така сме подвластни. Нуждаете се от такива неща, okay, да, добре. Okay, за пред хората държиме, нали, някакъв имидж, но когато се опре, нали? Заслужих си го славили това, не? Да. Тук ще е много интересно той да ни разкаже за Казанова и Rolling Stones, но преди това е точно интересен пример за гена ZBTB7. ZBTB7. Да, така. Който оригинално има друго име, казвал се POC Erythroid Myeloid Ontogenic Factor или Pokemon. Който се оказва, че е важен, много важен ген, който позволява на други онкогени да доведат до развитието на рак.
но от корпорацията собственост на Покемон са заплашили със съдебно дело, тъй като това ще е много негативен пиар, че Покемон води до рак. И затова в момента той не се казва вече Покемон. А Покемон не води ли до рак? Важно е да няма лош пиар са. Да, okay. И за сметка на това, въпреки че убиха Покемон сред гените, учените все пак си отмъстиха и има ген, който кодира продукта Пикачурин. Пикачурин, Петко. Кой, това ли ти е любимия покемон, кажи ми? Да, продължавай нататък, не ме фаща и в тази посока. Да. Пикачурин е всъщност ретинален протеин в екстрацелуларния матрикс, какво ти да ти говори това, открит през 2009 година, т.е. сравнително наскоро от японски учени, а името му идва от мълниеносната скорост, с която се движи тази малка гадинка. Така че не е случайно това, че не е случайно. Той много бързо, целенасочено. Много бърза е динамиката, обмена му вътре в клетката, mm-hmm. и затова са го кръстили Пикачурин. А това е, когато говорим за всички тия наименования в момента, ти каза Белия още по времето на Морган, Покемон, Пикачурин и прочее, това вече работни имена ли са, официални имена ли са в номенклатурата, в смисъл това име Пикачурин се използва. Пикачурина се използва, Покемон не са нарицателни, това ми е мисълта. Не. Няма различни, окей. Okay. Да, когато друг учен иска да цитира нещо свързано с този ген, казва Пикачурин. Пикачурин. Найс, добре. Супер. Дайте да ни разкаже за Казанова и Ролинг Стоунс. Моля ти се, да. Сега, преди да започнем с Ролинг Стоунс, може би да започнем с Казанова и един друг ген, т.е. един друг, съответно, алел, наречен Тинмен. Тинмен? Да. Наречен е на железния човек от съответно магиосника от Ос, да. Тъй като съответно тези ембриони, които го имат, не успяват да развият сърца. И точно както железния човек търси сърце, съответно и тези мутации съответно водят до липса на въпросния орган. А при гена Казанова, то е един вид, нали, обратното на Тин Мен, там примерно при зебрафиш рибките развиват две сърца. Много яко. И са много по-сърдечни. Много по-сърдечни. А има ли ген, който всъщност, нали, да създава сърце, но човека пак е без сърце? Няма душа. Има ли ген на злото, предполагам, е въпроса, но това няма да питам. Това е за други радиоформати по телевизията. Това е въпрос за пригала, не за рациопотка. Абсолютно сложен фенотип е злото, да, но да. То със сигурност ходи по хората, ако ходи трябва хората. Да сме честни. Първо трябва да се дефинира от гледна точка на етиката, какво е зло, за да търсим ген на злото. Бойко веднага му светнаха очите, обаче доктора по кръстил. И как би го кръстил? Evil. Може да е Mass Murderer Джин, примерно, или 15. Също това е много интересно за хората, само за да го махнем от пътя, нали, за хората, които са лийци като мен. Няма един ген за определено нещо, нали така, за определено. Има ген, предполагам, за определено състояние или който кодира определен протеин, който пък прави нещо конкретно, но когато говорим за прояви на темперамента, за характера, за по-сложни така, феномени или човек поведение или животински поведение, не мога да говорим за конкретни гени, които го предизвикат, нали така? В смисъл, то е една много по-сложна игра. Еми така ли, че сега това е модерно и нещата са част от спектър. Част от спектър са така ли? Ма не, защото е модерно, но защото е така наистина в генетиката. В смисъл, като говорим за, нали, the gay gene, the evil gene или прочее, това е нонсенс, нали така? Няма ген, който да кодира само нещо, което да те направи зъл или да те направи, нали, гей или да те направи нещо по-друго. Поне не ни е известен. Поне не ни е известен такъв. Крайно невероятно е такъв сложен фенотип да бъде обяснен с един единствен ген, mm-hmm. т.е. мутация в един единствен ген. Всички тия процеси, които на нас не се струват прости, всъщност са много сложни, имат страшно много участници. Ако можем да го кажем съвсем просто, такива процеси, които се срещат по-често, ако те се бяха кодирани от един ген, до момента с технологиите, които имаме, този ген вече ще бъде открит. Mm-hmm. Тоест, реално погледнато, всичките моногенни, такива неща, които се обуславят от един единствен ген, вече са или открити, или са изключително редки състояния. Mm-hmm. Тоест, докато тези неща, които... Да дадеш няколко примера, те към конкретни болестни състояния, предполагам, реферираш в случая. Всякакви заболявания, примерно, може да кажем, нали, заболявания, които в момента дори в България се изследват рутинно, примерно муковисцидозата, съответно mm-hmm. гена за муковисцидоза, фенилкетонурията,
гена, който предизвиква съответно заболяване. Това, тези заболявания се причиняват от един ген. Да. Хемофилия. Мускулната дистрофия на Дюшен, хемофилията, това са заболявания, които се причиняват от по един ген. И сега винаги остава едно такова усещане сред хората. Като седнеш, като отвориш един учебник по генетика, ти вътре са описани практически почти само и единствено заболявания, които се причиняват основно от мутации в един единствен ген. И човек остава с едно такова грешно впечатление, че всичките мутации и всичките болести едва ли не се подчиняват на това правило. Истината обаче е много по-различна. Има много заболявания, които са полигенни. Те се причиняват от съответно вариации в множество различни генетични локуси. Само че проблемът е, че те са много по-трудни за обяснение и преподаване и поради това ги няма в учебниците. Може да кажем, да, като бройка тези, които са в един ген, са съответно може би като бройка повече. Но като бройка засегнати хора, техния в това до едно са много редки състояния. Тоест общата бройка е сравнително малка. Едно единствено полигенно заболяване като диабет тип 2 или като шизофрения, съответно сигурно то само има много повече хора засегнати, отколкото всички тези редки генетични заболявания взети заедно. А такива полигенни общи имена за групи гени имаме ли, като си говорим за, за подобен вид номенклатура? Те даже не са в една хромозома, между другото. Разпръснати са. В разпръснати са, да. А защо не, примерно, Джак кинязите? Които те им казват Янус кинази, мисъл Джак, да? Янус кинази, не, това киназа е ензим, който фосфорилира други протеини. Тоест, наречени се на двуликия бог Янус, защото има два домена този ензим. Един е активният, другия е регулаторният, но те са много сходни един с друг като структура. Само че понеже търсим забавните имена, се твърди, че всъщност това после има Янус или не знам на английски, Janus, може би, Janus. Киназа е дошло, оригиналното име е било Just Another Kinase. Още една киназа. И че това е било името, което първоначално са били описани, а после решили да го напаснат на малко по-фешен, така и по-представително. И че може би за нашите слушатели друг такъв типичен пример, примерно това, което може би парадоксално най-добре изученото полигенно заболяване е съответно различните онкологични състояния. Тъй като рака е много такъв, как да го кажем, до голяма степен прост фенотип. Там има деконтролируемо клетъчно деление. Дали са, представете си, щом рака е прост, какви са другите състояния, но там съответно можем, има нали, описани групи съответно от протоонкогени, туморсупресорни гени и други подобни. С връзка съответно към процесите. Но отново това са много големи групи гени с много различна природа, локализирани на различни хромозоми, различни локуси в генома и там е много трудно това нещо, нали, да бъде описано така, както ние в момента си говорим за отделни единични гени. Преди да продължим си говорим отново за единични гени, колко беше общата бройка на гените в човешки организъм? Около 20-21 хиляди. 20-21 хиляди. Ние ги познаваме всичките, така ли? Говориме за бълтък-кодиращи гени, познаваме всичките. Това е много, много смело изказване. Не, имам предвид, идентифицирали сме ги, знаем 21 хиляди гена. Не казвам, че знаем, нали, какъв фенотип, не знам какво точно правят, но имаме номенклатурата, знаем ги къде се намират. Да кажем, да, грубо за около половината от тях може би имаме идея какво горе да го правят. Фуф, само половина. Част от тях. Воу. От функциите. Ми вие какво правите по цял ден да следи? А то работиме върху останалата половина. Петко, тук има една много важна уловка, за да вкараме още на едно ниво на комплексност. Има нещо, което се нарича алтернативен сплайсинг. Няма да обяснявам какво е сплайсинг, а ще ви го обясня просто отново с аналогията с рецептите. В рецептите, нали, говорихме си отново, ДНК е книжка, разбирай, многотомно издание за рецепти за готвене. И примерно в някои от супите или някои от манчите, може би си виждал на моменти, тук слагате 200 грама, еди какво спринам, 200 грама кашкавал или пък 200 грама моцарела, но пък ако няма моцарела, може да сложите и кашкавал. Тоест имаш известни разновидности на манчите, които ще се получат. Нещо такова е с алтернативния сплайсинг, който позволява ние да получаваме няколко различни форми на един и същи бълтък. Така че гените могат са 21 хиляди, продуктите са да, бая повече. Аз би го определил и като рецепта, в която имаме ред с примерно 20 неща, които трябва да вкараме, но има някои варианта да отпаднат различни от тези 20 неща. И съобщето според това, което отпада, се получава нещо доста различно. Достатъчно различно, за да работи по различен начин. Тук може да кажем, че Никола беше леко скромен, тъй като може да дадем един пример, един единствен пример за ген в дрозофила. Както знаем, малката плодова мушица, не особено сложен организъм на фона на хората,
При нея има един ген, който няма много интересно име, DSCAM се нарича гена, в резултат на което само този ген може да доведе до сформирането на над 30 000 различни молекули. Тоест един ген сам по себе си може да доведе до сформиране на повече продукти, отколкото са гените в човешкия геном. Един единствен. И ти се чудиш защо ги познаваме само половината. Не, въобще не ги познаваме пълно. Не ги познаваме напълно. Добре, и само преди да минам пак към имената, защото искам да чуя какви други абсурди има в тази номенклатура. Не ги познаваме, защото в смисъл това е проблем на изчислителна мощ на какво? На какъв е проблем? Имаме инженерен проблем, технически проблем, за да ги разчетем. Или... Големи основният проблем е, че функциите на много от гените, на ги мисля на нас най-интересният човешкия геном, дали нашия собствения геном, но тук ние сме много ограничени. Много от функциите могат да бъдат видяни само на ниво цял организъм и то трябва да знаеш много специфично да тръгнеш да ги търсиш. Самото генериране до момента вече има такива огромни проекти, движени от международни консорциуми, примерно в мишка направиха нокаути на всички гени. Тоест направиха мутанти, в които се премахнат даден ген. Обаче правенето на мутанта е лесната част. Това е стандартизиран процес, генетиците можем да го направим лесно, сравнително бързо вече с новите технологии. После вече големия проблем е, когато започнем да изследваме какво всъщност прави този ген. Тъй като една огромна част от тях нямат някакъв ясно видим фенотип, т.е. нямат някаква видима изява, а те съответно тяхната функция проличава при някакви много екзотични обстоятелства. А големия проблем е, че при хора ние това няма как да го направим по чисто етични причини. Да. И ние сме ограничени да чакаме някъде да се роди човек, при който да се появи странно състояние, съответно да трябва да евентуално да секвенираме генома на този човек и да опитаме да свържеме това странно състояние с някоя рядка мутация в някой ген, за който примерно ние нямаме много добра идея какво точно прави. Тъй като това, че гена примерно прави едно нещо при мишка, не означава, че при човек не може да има някои леко по-различни, в някои случаи не до там леко по-различни функции. Просто трябва да експериментираме върху хора. Това е явно нещо. И то доста трябва да се такова. За да си отговорим на всички въпроси. Добре, давайте си имената, какво друго имаме? Ами, айде, любимия ми, защото много романтично винаги ми е звучало. Son of Sevenless. Как? Son of Sevenless, сина на безседмия. Това не звучи ли много романтично? В смисъл, това е като някакво фентази си го представя. Чакай, що му има без седмия, значи има седмия. Но той е без него, разбираш ли? Да, той е без него, без седмия. Да, това е сина му. Да. А това е сина му, той хем го няма, хем е сина му. Ако си спомняте в лекцията за мухите, който е бил на Рацио форума. Аз бях и напомня. Там споменаха, че в матиите, в фасетките на мухите има 7 фоточувствителни клетки. И всъщност Sevenless е ген, който когато мутира и не работи, липсва седмата. И затова той е кръстен Sevenless, без седми. А пък Son of Sevenless, той има функцията на този протеин на клетъчно ниво, е някаква сигнална каскада. Т.е. получава се сигнал от извън клетката, той активира даден протеин, той активира втори и така нататък, един след друг действат. И протеинът, върху който действа Sevenless, е кръстен Son of Sevenless. Така че така се родил сина на без седмия. Най-забавното е, обаче, Петко, че има и Bright of Sevenless, който е съвсем различен. Булката. Bright of Sevenless пък потиска и директно регулира експресията на Sevenless, който е оригиналния ген и много често в литературата се съкръщава като бос. Жената винаги е шеф. Внимавай с приказките на това. Совиле, ти си, ние тук се реализирахме своя потенциал, мисля, че разчитаме. Да, тук ли бяхте? Ли? Не, има още. Има ли още? Разчитаме. Има. Като стартирахме с мухите, да кажем няколко гена. Там май най-голямата екзотика. Което нали, сега нормално е да очакваме, тъй като съответно тези мушички са на може би най-удобния генетичен моделен организъм при така по-висшите организми. И затова така голяма част от откритията са направени за първи път при тях. Съответно това са били най-ранните дни и тогава хората се чувствали някакси една идея най-свободни. Тоест не е имало толкова много ограничения, толкова много притеснения, дали някой няма да се почувства обиден, засегнат на някаква основа от някакво име. Ще кажеш нещо расистко, нали? И не, няма. Добре. Да правим такива неща. Примерно да кажем гени, съответно два алела наречени Кени Барби. Кени Барби. Филофила, да. При които съответно това са гени, които кодират съответно транскрипционни фактори, предполагаеми, които участват в сформирането на гениталиите при мухите.
Съответно, при тези мутации гениталиите изчезват и съответно мухите стават като съответно куклите Кени Барби. Безполови. Абсолютно. Боже мили. Все пак се изисква някаква... Представя си по-творчество. Да, да, да. Аз съм... Колко приятно... далечна аналогия направил учения. Да, да, да. Приятно, приятно изненадано. Ама той има... Да, викаш и ти, Славиле, явно са хора. Ама ти ще забележиш, но вече има и елемент на надцакване. Вече ти като знаеш, че някой са проявили творчество, започваш да се чувстваш длъжен и ти да го направиш. Както ще разбереш от следващите примери, които Славиле ще ти даде. Примерно, другия ген, който лично на мен винаги ми е бил интересен, това е гена Swiss cheese или швейцарско сирене. Като съответно при въпросната мутация, при този алел, съответно ларвата се развива нормално, но след това вече по време на съответно сформирането, нали, на какъвидата и на и съответно излюпването на мухата, вече се появяват съответно лезии в мозъка и практически мозъка става един вид на дупчен, като швейцарско сирене. На дупки. Петко. Красиво. Мозъка на мухата. Не знам как си го представяш мозъка на мухата, но и тя има мозък. И съответно страда от това. Друго нещо, което може би било интересно предвид това време на годината, в което сме, въпреки че малко така поизпуснахме с 2-3 седмици, има цял комплекс от гени, наречени Halloween genes. Като вътре съответно има интересни неща от рода на Ghost, Mummy, Phantom и подобни. Създава чудовище. Като това са такива гени, които участват в сформирането на екзоскелета и определено се образуват различни аномалии, които започват така мухата да прилича леко на различен тип чудовище. Така да го кажем. А това са отново патологични състояния при мухите или просто? Да, съответно обикновено не са съвместими с живот. Тоест мухите сравнително бързо умират с тези мутации. А, се ражда изрод някакъв страшен, който... О, да. Да. Той се повява. Ето, примерно един... Пичуваш, имаме ли картинки между другото на тия неща? Ми... Не. Що? Защото нямаме. Харе да ги изкопаваме. Както се казва, Бойко, уби идеята да заробиш. Да, да, да ги изкопаваме, за който прави видео подкаст. Който му е интересно, ще го намери. Айде, добре. Един ген, говорим си за мухи, които не се реализират като такива. Гена Decapentaplegic. В смисъл Decapenta 15, пледжик, парализа. Значи при формирането на ембрионите в, на дрозофила, още докато се формира ембриона, има и имагинални дискове, 15 на брой, които се формират такива структури, от които последствие се появяват много от вътрешните органи или крайниците. Този ген, когато е прецакан, не стават нещата. Става парче месо. Еми, не прецакват се. Формирането не става като хората. Обаче нещата стават по-забавно, защото има ген, който когато, по-точно алел, който, нали, когато оправя алел на ген, който когато е в майката, влияе върху този Decapentaplegic ген в ембрионите и потиска действието му. И с това той е кръстен Mothers Against Decapentaplegic. Вау! Майки против. Против, да. Значи, добре, в тази номенклатура има цели словосъчетания. Има неща, цели параграфи. Те допълнително се съкръщават. А докато сме на темата за Хелоуин, аз пък да добавя, че има специален ген, който се е открит, установен при рибките зебрафиш. То как се води на български? Риба зебра. Не. Добре кейс. Да, забравяхме българското наименование. Нещо някои хора може да го имат в аквариумите си в момента да звереят на слушалки. Заслужено съвсем. Абсолютно заслужено. Въпросният ген се казва Дракула и той всъщност кодира ген, който прави рибките много високо чувствителни на светлина и които всъщност странят от светлината, а в крайна сметка е и несъвместим с живота, защото след време животинките умират. Добре, това са гени, които са открити само и специфично в тия същества. В смисъл, в нас няма ген Дракула, същия ген, който просто да прави нещо различно в комбинация с останалите не гени. Не всички, ама ще стигнем и до там. Значи има и човешки гени, които... Да. Има аналози на някои от тези гени, които съответно карат някои от лекарите да се чувстват доста неудобно, ако трябва да обяснят на пациентите си защо гените, с които работят, са кръстени така. Ага. Представям си, опитваш ли се да се представиш на място на някой лекар, който трябва да каже: съжалявам, господине, но вие имате сина на беседник. Не искам да се представя на място на който и да било лекар. Имате мутация от сина на беседник. Има и друг протеин, като каза Дракула, протеин, който се казва Драколин. И между другото много лично, къде се намира в слюнката на прилепите вампири.
има антикоагулантно действие, т.е. пречи на кръвта на жертвите им да се съсирва, за да могат да си пинат повече. Това извлякли сме го и сме го впрегнали да работи в медицината, нали? Или не? Не за момента, тъй не. Като... Но да кажем, че тъй като Никола повдигна интересната тема за Дракула при рибките. При рибките има серия още от Триалела, които са наречени Каберне, Шардоне и Ризлинг. Специално за любителите на вино. Което е изключително интересно, връзката с Дракула каква е, тъй като тези мутации съответно водят до промяна на бройката на червените кръвни клетки. Съответно при рибките, т.е. те водят до чисто визуална промяна в цвета на кръвта. И именно поради това, поради намаляване на интензитета, са наречени на съответно трите разцветки вино. Ха, има ли розе? За сега, поне аз не знам. Какво друго? Давайте, продължавайте. Много са яки. Да, но Слави, да ти имаш най-много. Давайте си. И примерно да се върнем на гена Rolling Stones. Mm. Защо някой би кръстил гена Rolling Stones? Mm. Не знам дали знаете как ние имаме чувството за равновесие. В нашето вътрешно ухо има едни такива малки структури, като мънички камъчета, наречени отолити, които практически играят ролята на сензор, който на гравитацията ги натиска надолу и така ние знаеме съответно посоката и на къде съответно се ориентираме, докато при съответно тази мутация тези мънички структури са изместени един вид и стъркулени настрани. И затова явно съответно изследователът е решил, че най-точното има за това нещо би било Rolling Stones. Найс. Между това, което каза за тия малки структури, защо това не съм го учил в училище, ми е въпросът. Това, искам да говорим за тия малки структури. Много, след, много... Това се случва учил цялото го, нещо. Учил се случва, в 8-ми клас. Това цялостното нещо се случва в много мистериозната структура, която е трудно да се обясни на тинейджери, нарича се слизест лабиринт. Ние само за такива лабиринти си мислиме в 8-ми клас, според мен. За слизести неща. За слизести неща, да, със сигурност. Абсолютно. Какво друго имаме? Я да видим. За Хеджхог ще деш ли? Ще кажеш ли? Или аз да кажа? За... Разкажи, той е много актуален, но сега излезе филм. Така ли? Топа един филм. Типа, къде спиш? Има втора част. Далеч по-ужасна от първата. Добре, добре. Е, това е лучше. Първата далеч по-ужасна от всички. При филмите е често среща, но обикновено компютърните игри са изключение, където втората част или третата мога да е по-добра от предишната. Абе и филми има. Терминатор е показател. Добре, ама то е изключение. Да. Кръстника. Знаеш, че не съм гледал нито един от всичките кръстници. Верно. Е, сега гледайте как ще бъде. Интервенция. В смисъл срамота. Аз не съм гледал нито един пълен Star Wars, между другото, което е далеч по-скандално. Добре, според мен. Но така. Наскоро да. Запознах човек, който не е гледал Матрицата. Както и да. Хеджхог е протеин, който отговаря за, отново за формирането на дрозофилите, на мушичките, смисъл правото формиране на ембрионите. И когато е мутирал, не успяват вътрешните им органи и така нататък да се формират като хората и се наблюдат ембрионите, добиват някакви изпъкнатости по тялото, които са подобени на таралеж. И оттам идва Хеджхог. И той има три гена, които са му аналог при хората. И те са кръстени Indian Hedgehog, Desert Hedgehog и Sonic Hedgehog. Тралещето Sonic. Nice. Само едно уточнение, защото си говорихме за нова патология, предимно пред дрозофилата, материал, с който повечето генетици работят. Това нарочно причинени състояния от генетиците ли са, или са спонтанно възникнали мутации, които те просто наблюдават и идентифицират гена? Зависи. И двете. В повечето случаи обикновено при мухите е третиране с някакъв мутаген, т.е. индуциране. Mm-hmm. Но индуцирането обикновено, особено в тези по-първите години, е било на случайен принцип. Т.е. Да. Ти прибавяш мутаген, просто вдигаш частотата на мутациите, но не знаеш точно къде ще настъпи повредата. И после гледаш да такива интересни състояния. Когато видиш интересно състояние, култивираш мушичката, правиш си линия мушички и после се опитваш да клонираш къде в генома се намира гена. Mm-hmm. Така нареченото позиционно клониране. Mm-hmm. Всъщност това до голяма степен обяснява защо някои от генети имат по няколко имена, тъй като няколко човека са го намерили, успоредно са го работили това нещо. Първият го открил и го е нарекал по един начин, втория по друг начин и доста по-късно вече разбира, че всъщност това е един и същи ген. Добре, но това патологично състояние, за което говорим, това е всъщност фенотип, нали така? В смисъл какво е направил проявата. Гена? Проявата на гена е фенотипа. Ако фенотипа е възникнал в строго специфични обстоятелства, един определен мутаген е добавен, mm-hmm. нали, това казва ли нещо фундаментално наистина за този ген или ни казва, че този ген при тия пък специфични обстоятелства прави това? Или
Мисля, не знам дали ме разбрахте въпроса. Принципно е казано, че гените не причиняват заболявания, въпреки че като се каже ген еди кой си, се свързва обикновено гена, който причинява заболяването еди. Да. Нещо друго. Но това е защото, когато го повредим, когато вече не работи добре, обикновено тогава най-ясно може да видим какво важно нещо прави този ген, което е счупено в този случай. Оценяваш не нещо, едва като го загубиш. Разбрах, да. Да. Okay, okay, okay. Класическите пътища в генетиката са два. Единият случай е гена, за да разбереш какво прави, първият да го счупиш. Втория случай е да го пуснеш да работи един вид на стероиди, т.е. да го свръхактивираш. И обикновено, нали, съпоставяйки резултатите от тези два типа експерименти, ние се опитваме да догадиме точно какво прави съответния ген. Ха, тръгвате в обратното, виждате, нали, в екстремните му тя, науката, прояви. После... Науката много често се цели някакви екстремни проявления на даден феномен. То това е малко като... Колкото по-екстремно, толкова по-лесно да го видиш. Да, просто ми се струва малко като да изучаваш естеството на човешкото състояние, гледайки Тед Банди или Хитлер. Нали, малко е... Нали, да се опитваш да конструираш какво, що е то пък нормално човешко същество на базата на доста... тези... Ей, да, окей, но все пак съгласиш, че доста ни казват за човешката природа. Да, и от друга страна, кое ще видиш по-лесно, запалена клечка или взривена ядрена бойна глава. Да, окей, fair point. Такива аналогии, между другото, поне се занимаваме с комуникация на науката и се опитваме от десетилетия да градиме положителен имидж на учените, дайте да не ги използваме. Печално популярни са в момента. Да, аз скоро не сме и между другото не съм подготвил нищо от рубриката за оръжие за масово поразяване. Обаче винаги ме, в смисъл от години ме яде, че са забранени опитите с ядрено оръжие в атмосферата, защото нямаме хубави кадри, продължавам се възмущавам. В смисъл, вече имаме 4K, не знам какво си, HDR. Ти искаш просто естетическото изживяване. Да, естетиката на ядрените експлозии. Тук трябва, може би, малко в страни от основната тема, но да превърнем дефекта в ефект. Ще трябва да кажем, че учените успяха да намерят полза и от ядрените експлозии в атмосферата. Благодарение на отдалените изотопи и акумулирането им в живите клетки, всъщност бяха проведени редица изследвания относно скоростта на обмяна и на съответно отдалене на клетките на човешките индивиди вече вътре в сформирания организъм. Тоест понякога реално дори и подобни неща могат да бъдат използвани за смислени цели. Да, чак ти говориш за примерно коренното население на атола Бикини, които са ги наблюдали, какво се е случило в последствие? Съответно, изотопите са разпространени по цялата планета. Ага. В изключително ниски дози, разбира се, не представляват сериозен проблем от медицинска гледна точка, но от друга страна са достатъчно за да бъдат детектирани. Ние много ясно можем да видим преди опитите и след опитите. Ужас, във всеки един от нас има от тия изотопи. Има бе, Петко. Лошо няма. Каква хубава си сме свършили. Мисля, че на години и половина обменяхме изцяло молекулите на тялото си, така че може да си представиш. Няма да е съвсем изцяло, защото има клетки, които не се делят и тяхното ДНК със силно си остава. Да. Всъщност станахме всичките участници в един голям пулс чейс експеримент. Супер. Да, може и поне трябва да дадем HD камери на Северна Корея, като няма да почваме с нови експлозии. Говорейки си за готини неща, които се случват... Говорихме за Северна Корея, атомни експлозии. Не, говорихме си за естетиката на експлозиите, на ядрените експлозии. Нали, колко готино би било, ако можем да ги заснемем най-накрая с камери с висока разделителна способност, а не тия зърнисти гадни изображения, които трябва да прилагаш въображение. Та, говорейки си за готиното и естетиката, ето че и учените могат да оценяват това. В случая ще споменем едни други гени, които са установени за първ път при дрозофила. Това са така наречените toll-like рецептори и toll-like гени. Toll-like, нали, малко странно звучи, подобно на toll. Какво е toll? Ще разберем след малко. Всъщност toll идва от немски. И toll всъщност е като на английски cool. И е всъщност готино, страхотно, невероятно, amazing. Да, и всъщност това е продукт на двама учени. Това ако успеш да го прочетеш, съм много впечатлен. Кристиан Нюсейн Волхарт и нейният колега Ерик Вайшаус. Би трябвало да е така. Не. Вайшаус. Не, нямам идея как е, ама не звучи правдоподобно. Не знам как е, ама не е така. Не е така, да. Добре, не е така. Окей, те всъщност са използвали при наблюденията на дрозофила, са използвали специален микроскоп, който е можел да се наблюдава от двама учени едновременно.
имал е приставка, която разделя изображението, така че двама учени едновременно да наблюдават едно и също изображение. И всъщност те са наблюдавали, разбира се, отново мутанти на различни дрозофили, и в рамките на един от тези ембриони, които те са видели, който е бил белязан по определен начин, те са забелязали, че това белязване се натрупва специфично в предната част на тялото, което е било много неочаквано и е така, самия ембрион е започнал да изглежда много яко и двамата едновременно са възникнали Тол, което на немски cool. ще е яко и си останал Toll-like jeans или Toll. Колко яко да изглежда ембрион, който се е развил по разстранена. Пак казвам, не правим малко слога за научените. Между другото, това е толкова по-немски. Значи Toll-like рецепторите последствие се оказа, че са много важни играчи в имунната система. Аз като имунолог нали, доста съм учил за тях. Те са много важна част от нашата първична сигнализация срещу вируси, например, и срещу при разпознаването на различни елементарни бактериални структури, така че нашата имунна система да може да реагира веднага, щом видиш съответните врагове, а не да чака ние да си изработим антитела и специфични клетки. Така че Toll-like рецепторите са много важен играч в имунната система и дефекти в тези рецептори, които в момента мисля, че са 12 открити такива рецептори, причиняват частична или по-сериозна имуносупресия. Така че това са важни гени, виждаш ли? Наистина са готини, да. Наистина са кул. Славили на като тебе, заговорихме за готини и красиви гени, някакси не може да не споменеме за Ван Гог. Я. Чакай, нека позная. Фенотипа нямаш ухо или нещо такова. Как се каза, почти го оцели, но на 50%. Тук днес си говорихме за рибки и за мушички. Съответно, Ван Гог е комбинация измежду двете. Точно както Петко каза, при Ван Гог, при рибките нямаме ухо. Са, принципно, много хора биха се чули, добре, ние при рибите нали, не виждаме много. Веднага си представих шаран суши. Но, както се оказва, при зебрафиш имаме добре оформено вътрешно ухо. Нали, средно и външно ухо нямаме, но тук говорим за размерите на вътрешното ухо. Но това, което е интересно, че при дрозофили, съответно същата мутация в сходен генетичен локус, този, който е аналога при тях, води до образуване така на един много странен модел на изглед на съответно на крилете, които много наподобяват на съответно звездното небе от известната картина на Ван Гог. Ага. Комбинирайки двете неща заедно, съответно изследователите наричат въпросния Лео Ван Гог. Супер! Жесток! Бойко, ти какво имаш за мен? Ох, кой ще говори? За Excel ли? Ти? Не. Excel? Не. Чакай да има нощо. Добре, така нататък. Добре, ама да, Инди, не, аз просто искам каза Sweet. Добре, давай за Sweet. Sweet е фамилия от глюкозни, нали, захарни, да ги наречем, транспортери, протеини, които пренасят. Много креативни. Да, и те са много разпространени, тая фамилия има ги при всички организми горе-долу, почти при всички. И всъщност Sweet е Sugars will eventually be exported transporter. Sweet. Sugar will Sugars eventually be exported transporter. Добре. Sweet. Sweet. Даже мога да възкликнеш Sweet. Sweet. Да. Колко удобно. Сега като дойдохме на казан, сладките неща, някакси ми стана едно коледно. Ага. Разбира се, по коледа какво се случва в България, какво може да стане, освен да гледаме Властелина на пръстените или Хобит за пореден път по канал 1. Очень хубаво. И от тази гледна точка има един така интересен ген, който е наречен смок. А. Съответно, защо е бил наречен смок на името на дракона? Смаук. Защото съответно той потиска една друга група от гени, наречени съответно нанос, които са всъщност джуджета. Тоест гена открадна тяхното злато и ги прогони съответно от тяхната пещера. Всичките тия примери, които ги даваш, са от онова от минало хубаво време, за което говориш. Да. Не, някои от тях остават и до ден днешен. Да. В смисъл, тези наименования продължават, те са добили вече определена гражданственост, срещат се по статиите. Нали? Трудно е нещо, което е било възприето да бъде изличено и така съответно премахнато с едно движение. Така че обикновено, нали, вече да кажем до голяма степен, това често не са официални названия, но те остават в пространството. Стават един вид генетична субкултура или генетичен сленг. Генетичен сленг. Говорейки си за приказни герои, няма как да не споменеме и един от моите пък любими гени. Това е генът Кени. Кени. Кени, като Кени от Саут Парк. Да, бе!
И генът Кени, какво прави? Покажи Кени, да умира постоянно. Абсолютно. Всъщност организмите, които имат мутация в въпросната ген. О май гад, Кенки от Кени! Които имат въпросната версия на гена, който се нарича Кени, всъщност умират след 2 дни, след като са започнат развитието си. И както знаем в сериала. Ама всеки път по различен начин, предполагам. Тук не се казва, но явно за да... Кени. Кени, генът Кени. Виж как е увековечен вече. Ето. Супер. Кени, Кени е топ. Кени ми е любим за сега. Тук е един ген, който се казва Maelstrom, Maelstrom, Maelstrom. Кво беше Maelstrom? Това е водовъртеж. Водовъртеж идва от, да, от примерно старохоландски или нещо подобно. Но този ген, не мога ти кажа точно, защото така е кръстен. Вероятно пак сформира някакви структури, които подобно. Да. Изглеждат ние, че той отговаря за формирането на дорзовентралната симетрия, т.е. гръбно-коремното разположение и оформление на дрозофила. Но това, което особено ми харесва, освен ароматичното ми, е, че показвам, че взаимодейства с друг ген, който отговаря пък за формирането на линиите полови клетки, точно зряването им, който пък е кръстен Back of Marbles. Труба с стопченца. С стопченца, да. Да. И пак не намерих лично защо така е кръстен, но вероятно отново се наблюдава на подобна структура. Която им е заприличала. Ама само си представи колко е лесно. Наблюдаваш нещо и кръставаш гадния ген с същото нещо, което наблюдаваш. Много по-лесно се помни, отколкото букви и цифри. Интересно е дали биха го видяли така и други хора, защото сигурно като ходите с разни такива благородени пещери в България, нали, с ексозот, и той почва да тук виждате Снежанка и Семте и Жужет. Тук виждате Кралимарко, аз нищо не виждам. Благодаря на Кралимарко. Последния път, като бях в Орлова чука, не за първ път, като бях в Орлова чука, всъщност в Русе, по някаква причина пича беше страхотен, много забавен, но не знам защо част от цялата му рутина беше да изпее няколко френски шансона в пещерата. Пещера, която единственото, което предполага, е да седиш в тишина и да се наслаждаваш на зрелището. Той пя френски шансони през цялото време, исках да го удуша. Но да, той виждаше точно и такива неща навсякъде. Защо и малките ми деца, деца с богата фантазия. Мисля, че има повече проблеми. По никакъв начин не им резонира това нещо. Аз съм просто безмълвен. Смисъл, историята на Бойко така ме провокира да си представя как заставам на дъската, показвам някаква секвенция, ататета, гитацета, и казвам, колеги, виждате ли дракона тук? Ще те гледат като телета. Само се замислих за тия дрозофили, защото вие всичките тия кошмарни състояния, които ги описвате, звучат отвратително. Нали? Имаме ли паметник на това създание, вдигнато някъде? Как сме го почели ние като човешки същества, защото какви неща сме правили? Не може да няма. Не знам, признавам си. Напуха със сигурност има. Мишката имаше на мишката. Точно, защото в контекст на мишката. Мисля, че на жаба също имаше някъде, но за дрозофила... Дрозофила никой още. Да. Колко време живеше дрозофил? Какво беше, колко поколение? Ако не успеем да намерим, няма никъде съответно паметник, може да вземе да направим. Айде, това ще е готово. Как се казва, няма да бъде много голям, лесно ще намерим съответно нужното потреба. Има, ето и намерих веднага. Има в университета в Орегон паметник глава на дрозофила. Е, глава на, ние ще направим на цяла дрозофила. Цяла, полупроводници и цели. Ето, тук може да се обърнем към нашите приятели, патреони и хора, които ни слушат, дарители. Ако пък отворим такава инициатива. Трябва сте първи. Ще го популяризираме и хората от Рацио ще направим паметник на дрозофила. И ще е на нива. В смисъл, ако съберем малко пари, ще е от картон. Ако е повече от... после от... Не. Ще го докараме добро. Обаче трябва да си изберем здрава дрозофила ли ще, или някоя, която да е събирателна на всичките тия патологии, които обясних. Тя да трябва да е някаква безформена маса. Да. Ужас. Добре, добре, това е на ниското ниво. Как се казва, колеги, и тук викам, най-добре е да теглиме границата. И какво по-добре, освен това, да теглиме чертата, е от гена, който се нарича Шенген. Шенген? Много наша, много българска тема в конкретния момент, но има ген, наречен Шенген, който отговаря за сформиране на една граница между определени клетъчни структури в ендодермата. Гледай ти, Шенген не е ли за премахване на граница? Това нещо не е сванал идеята. Бе, за нас в момента си е по-скоро граница. От коя държава? Да, за нас си е граница. Да. Така. Гледай ти. Айде, Никола, моля те, разкажи за Excel. За кое? Не, за Excel не мога, ти ще разкажеш. Аз него не го знам. Кома на Excel? Искате ли да разкажеш за Excel? Не. За Excel най-накрая. За Excel най-накрая. Нека да си споменем един важен ген, който е много популярен сега покрай празниците. Това е генът... Има популярен ген покрай празниците. Отново при дрозофила. Това е генът Cheap Date.
Cheap date. Да, т.е. ефтина свалка. Е... Чакай, че аз се опитвам, нали, прелюдият към кое... Нали, не е ефтин... Какво е популярната по празници? Не е ефтина форма. Ага. Ефтина свалка, идеята е, че всъщност тази мутация води до това, че съответните плодови мушици стават много по-чувствителни на алкохола. О, гледай ти. И по-дашни, вероятно. И разбира се, след чип дейт можем да допълним с гена, който е за фосфоинозитол 4 киназа алфа. Това, любимия ми. Както се казва, като ген не е нищо особено, продукта също не представлява много интересно, обаче съкращението му е пичка. О, Jesus. Кой иска да го повтори за тези хората, които не са чули? А някой да го каже бавно. Не дей, не, никой. Никой да не го прави. Всеки си превърти, ако иска да чуе. Добре, кой ще каже за Инди? Инди. Инди е натриосулфатен транспортер. Като е показано, че при някои експерименти, че мутации в него водят до удължаване на живота на дрозофилите. И с това Инди, I'm not dead yet. I'm not dead yet? Mm-hmm. Nice. А това впрегнали ли сме го да работи за нас? Има референция, между другото, в името на гена, защото човека, който го е кръстил, е бил страшен фен на Монти Пайтън и The Holy Grail. О, кой не е? Именно. И там има една сцена с един дед влачи една каруца и пита за трупове и един от труповете се дига и казва I'm not dead yet. Nice. Nice. Та има референции и към културни, културни неща. Такъв ген при хората? Не, не сме открили. Няма как да индуцираме. Активно го търсим в ума. Активно го търсим. Желая ви успех, момчета, защото почвам да устарявам прогресивно. Ай се прехвърлим на рабидопсис. Рабидопсис? Сега си говорихме за животни, дайте за растения. И ето една група от три страхотни гена, които са свързани с Марвел по една или друга форма и с нашите любими герои от комиксите. Супермен, например. И тези три гена са ти Кларк Кент, Супермен и Криптонайт. Ха. Аз ти три различни гена. Интересното е, че те са кръстени заедно, след като учените са разгледали цялата каскада, по която те си взаимодействат. И всъщност Кларк Кент и Супермен мутациите, това, което правят, е, че правят растенията да произвеждат повече тичинки. Тоест, повече да са по-мъжествени. Да произвеждат повече мъжки полови клетки. Е, Супермен. Той е Супермен, не е ли без полов? Не знам. Но Супермен има слабо звено. Криптонит. Да. Криптонита. И това е друг ген, който, когато настъпи тази мутация, наречена криптонит, в гена спира експресията и на Супермен, и на Кларк Кент, които излишно е казано, че те са едни и същи хора, но спира експресията и на двете и растенията остават съответно абсолютно импотентни. По-интересното и всъщност най-голямата ирония в случая е, че криптонайт гена често се съкръщава като кип, което прочетено на български, оставям го на Keep Петко. Yourself positive. Keep yourself positive, да. Кой ще го каже бавно пак? Някой? Не бе, keep. Keep yourself keep. Positive. Jesus. Кур, пичове. Добре, окей. Кур. Нали, ми се правим подкаст, в тубата сме, това не знам какво ще... Жорка, ще ни режат ли за това? Най-вероятно. Не разбират български. Не разбират. Тие цензорите не разбират да те поправя. Супермен е извънземно. Ти като познаваш странни хора, които не са гледали Матрицата, познаваш ли човек, на който любиме му горе да е Супермен, защото аз такъв не съм срещал до сега. Не. В смисъл, освен деца от 50-те, никой не мой любим. Е, Супервумън. Е, вероятно, но по нездрави причини, вероятно. Да, нещо такова. Има ли, като ударихме, нали, за рабидопсис, съответно гена Коджак. Коджак. Кой наречено беше Коджак? На телевизионно Ченге, признавам си, този сериал е бил леко преди моето да, време. 70-те един плешив такъв човек от 70-те години, в резултат на което гена Коджак стига до това, че корените на рабидопси са практически губят своите волосинки. Стават един вид, са едно плешиви. Аха. А от друга страна, това, което го контрабалансира, е съответно Алела Уерлуф или Върколак, при което става изключително така в кавички космато. Аха. Найс. Nice. Аз понеже ти казах, че съм си правил генетичен тест, там ми бяха казали, че вероятността да направя тази глупост, както в така, ретроспекция вече, нали, разбрах, че съм направил голямата кретиния, си го направя това. Както и да е, но там при резултатите ми излезе, че шанса да съм пришив е нисък, нали, което викам мерси пичове за това, ли, дадах тия пари.
Не, буквално boldness над probable или нещо такова беше. Страшна ирония. Мисля, че нямам готов космотия ген явно в цялата история. От всички плешиви хора, баш па Коджак. Това не е остаряло добре, никой не знае кой е Коджак вече. Ти изгледаш космат, просто не е по главата. Така де, но не е този плешивост. Та конкретно, нали ви казвам, че не разкласа. Как се казва, знаеш, какво казват хората, косата не се губи, тя се преразпределя. О, тъжно е, защото е вярно. А освен това, не знам защо не искаш да си пратиш сега вече и на китайците генома, защото какво пък представи? Аз си представи Китай как превзема света с армия от твои колинги. Да, звучи ми като добра идея, между другото. Понеже половината ще се запомниш. Половината ще се скосават, половината ще се плешиви. Ама това все ще са хора, които да, плешиви хора с коса, които не могат. Все пак има е шанс да не си. Да, но това ще ти го казват. Това ще армия от относително недисциплинирани и тежко разсеяни хора. Няма да е много високо ефективна. Знаеш, бях карал коледно късмет, че повече косми погъза, отколкото по главата. О, Jesus. Кой го изтегли? Симона. Добре. Момчета... Надявам се да не ни слушат в момента. Да, и аз се надявам. Значи, на фона на цялата тая вгорея, която изляхме и тези безумия при кръщаването на гени, очевидно на някакъв етап в генетиката имало страшна анархия. И тази анархия, за съжаление, очевидно вече не може да продължава повече и всъщност от учени така... комисия от учени, която даже избрах как се казва името. Развалиха всичко. Хюго, да. Тази комисия от учени излезе с много интересно становище в списанието Nature, с което изразиха желание част от гените, които вече са придобили такива абсурдни имена, на които са открити аналози при хора, да им бъде сменено името на по-прилични или по в част с сегашната номенклатура имена, за да може, нали, да не се поставят лекарите, както и пациентите, в неудобната ситуация да обясняват защо, нали, генът КИП при тях има някакъв проблем. Но нещо по-интересно се случи там, докато тези хора анализираха гените, за което пък ще ни разкаже Славил. Само да вметна преди да кажеш, че това е тъпо. Отнемат ни, нали, парченцето човещинка от цялото. Най-хубавото ни отнемат, да. Както се казва, не се притеснявай, те бяха подобаващо наказани, мисля, че беше 2020 година. Тъй като тогава HUGO, което, нали, може би заинтересованите слушатели, е абревиатура на Human Genome Organization. Ага. Съответно, това е организацията, която отговаря, нали, за поддръжката на човешкия геном. Има си специален комитет към нея, който отговаря за номенклатурата. Тоест, това е група от хора, която определя точно как се казват съответните нещо гени. Нещо като грамар нацистите в генетиката. Абсолютно. HGNC се нарича въпросния комитет. Този комитет се събра и заседава дълго време, за да смени, мисля, че бяха имената на 27 човешки гена. Присъл това е доста интересно, тъй като генетиците не обичат да сменят имената на гени. Това е причината, поради която, нали, съответно решенията на HUGO за преименуване не се посрещат общо взето с голям ентусиазъм, защото в един момент едно име дали ще бъде абсурдно, дали ще бъде много скучно, но то е проследимо. Докато в момента, в който ти смениш въпросното име, когато човек започне да търси из базите данни, възниква вече един такъв сериозен момент от грешка, да изпуснеш нещо. И това, което трябва да споменем, нали, може би да стане леко по-сериозен нашия разговор, че в съвремието вече имаме много повече машини, които секвенират съответно нашите геноми вече на много ниски цени и съответно много малко наистина подготвени хора, които да анализират тези данни. И съответно при налага се една огромна част от тези данни да бъдат анализирани от машини. Сега не знам дали нашите слушатели имат представа, но в някои случаи, ако примерно секвенираме един човешки геном, е възможно да намерим милиони разлики спрямо референтната секвенция. И ако имаме някакво заболяване, обикновено за моногенните заболявания, ние трябва да намерим една. Една от милиони, а за тази една... Обикновено клиничният генетик на един пациент има време от порядъка на 1 до 4 часа. И както се досещаме, това нещо няма как да стане на ръка. Това нещо трябва да стане с компютър. И докато за човек, нали, примерно ще му кажем, айде този ген от днеска, нали, примерно е расистски, няма да се казва така, ще се казва малко по-иначе. За човек това не е голям проблем, но за компютърна програма това може много сериозно да обърка нещата. В резултат на което това решение беше леко така смущаващо, нали, на HUGO да смени имената на тези 27 гена. Интересно, че са сетили за това проблем. По-интересният проблем е защо? Защо направиха това нещо?
Причината се нарича Microsoft Excel. Оказва се, имахте предвид под Excel? Да, абсолютно. Оказва се, че една огромна част от таблиците в крайна сметка се разпространяват под формата на различни електронни таблици, CSV файлове, които чисто и просто по аналогия повечето хора цъкват върху тях и си ги отварят с дефолт програмата, която е Microsoft Excel. Mm-hmm. И когато Microsoft Excel срещне ги на March 1 или Oct 4, ги превръща в 1 март или 4 октомври. Това нещо се случва по дефолт и съответно тези неща си остават така. Беше направено такова сравнително изследване, при което изтеглиха от най-известните списания Nature и Science качени supplementary данни към статиите и установиха, че в близо една четвърт от статиите, говорим най-висока летва списания, да, съответно минали през рецензия, през ревюъри, през всичко, в една четвърт от таблиците присъстват подобни замери. И ако това нещо тръгне да бъде анализирано после от автоматична система, както се казва, много лесно може да стане от играчка-плачка. Тъй като поради една или друга причина Microsoft, нали, отказват да изключат това нещо по подразбиране, прехвърлянето на формата към дата, Hugo реши, че като най-лесно, просто и безболезнено ще бъде просто да преименува въпросните гени. Вау! Да ти разпознае Excel гените като дати, Петко. Секвенирахме 1 март. Опитам се да се сетя дали няма по-логично по-лесен начин да го разрешим това. Начин, да. Ако са тия 23 гена, имаме ли списък с това? В момента, освен Oct 4 и March 1, нали, не мога да кажа. Просто имало такива, които са били обидни, да, това, за което Никола. Не, имало такива тези, които това са само 27 гена, които Excel разпознава като дати. Аха. Sept 1 е сменен на Septin 1. Jesus. Ама не, това ми звучи като нещо, което е необходимо, да не е проява, да, на каприз. Трябва да видим съответно хората, нали, кой е така почетен на неговата рождена дата, да е имало в началото ген кръстен на него. Да. Very nice. Еми, страхотно, момчета, чудесно. Чукнахме един час, може си говорим за гени пак. Искам пак. Искате ли пак? Айде пак. Винаги сме готови. Не, защото вие виждате, смисъл ти, като почнеш да говориш за едно нещо, и аз имам толкова много въпроси. Да. Към... Не трябва да, трябва да си промениме малко форматите, но да, във всеки случай благодаря ви за този разговор. Ние благодарим. Така ли за нас беше удоволствие. Както винаги, нали така? Добре. Разбира се. Приятели, надявам се и на вас да ви е харесало и да продължите да ни слушате и вече гледате. Оценяваме много сериозно вашите дарения, които правите към нас, защото те подпомагат не само този подкаст, който ние правим, а и всички останали събития, както Никола обича да се изразява, на цената на един дюнер, комуникирана наука в България. Нали? Така. Абсолютно. Нали, така, и да, имаме възможност да направим такива епизоди, които очевидно няма как да пуснем публично. Да. Така че, да, страшно много ви благодарим и се надявам да продължите да ни слушате и да продължите да ни подкрепяте и това! До следващия път! Чао! Надявам се този специален епизод да ви е харесал. Ще намерите още като него в серията Patreon Special, ако станете наши патрони. Освен достъп до месечните ексклузивни подкаст епизоди, патроните участват и в затворения Discord чат сървър, където обсъждаме новините от света и на науката, културата, обществото и какво ли още не. Те също получават безплатен достъп до нашите събития и дори коледни подаръци от нас от Рацио. Вижте повече в линка в описанието на епизода или отидете директно на patreon.com/ratio.bg.